Днес ще ви покажа един интересен трик за бодисване на яйца. Аз вече ги бодисах вчера, ако на вас ви предстои да го направите утре, надявам се това да ви допадне. Не забравяйте да се сабскрайбнете, ако все още не сте, с червения бутон отдолу и да ударите един лайк на това видео. Днес ще бодисваме яйца, т.е. ние ги бодисваме вчера, вие гледате днес, за това, когато говоря за утре, ще имам предвид събота. Качествена боя за яйца. С тези от вас, които още не са бодисали яйцата, преговор. Първо, ще ни трябва стар неизползван пот, някой от баща си, дядо си, баба си, леда си. Разрязваме плотника по дължина, режем през рамките и получаваме това. Разделяме на две. След като имаме плотника, който увиваме около яйцето, така че представете си, че нали, както яйцето да е настрани. И след като сме пристегнали доста стегнато, но не толкова стегнато, че да щупим яйцето, започваме да мотаваме. По третия вид боя поливаме. След като плътчето е напоено от всякъде, може да оставим това яйце за известно време да си хване цвета. Първото яйце допуснахме малка грешка. Не предвидихме, че не можем да сложим жълтата боя след другите. Причината за това е, че в момента, в който натопим червена боя и принесем на жълтата, задължително ще капне капка вътре. Този път ще започнем с жълтата боя. Ще преминем към синята, червената и зелената. Обратно, т.е. това е синята, това може би е зелената. Да, боите за яйца са интересни. Нека видим какво постигнахме с нашето първо яйце. Първо ще го погледам нас, съчувам, че покажа нещо хубаво. И ето това е резултата. Там, където е бил стегнат плътта, обикновено яйцето остава в натуралния си цвят. Ето следващото яйце. Много ми харесват тия преливания между цветовете, които се получават. Реално погледнем, тук имаме розово, лилаво. Ако все още не сте бодисали яйцата си и смятате да го направите утре, може да изпробвате тази техника. Надявам се да сте се добрали до по-качествени бои. Определено хранителните бои вършат по-добра работа, тъй като са по-силни от боите за яйца. Това от мен, пожелавам ви приятно посрещане на великденските празници. Ако все още не сте сабскрайбни, може да го направите с бутона отдолу, може да ударите един лайк или дислайк на това видео. И също така, ако желаете да получавате нотификации всеки път, когато кача ново видео, може да кликнете на камбанката, след като стъкнете бутончето subscribe. И да не забравяме да благодарим на човека, който спонсорира и направи това видео възможно, който всъщност беше майка ми. И човека, който следва да почисти след забавлението.